Здравейте, хора! Днес ще пробвам ето тези пукащи се желета, които са на формите на плодове и с вкус на плодове. Аз си взех 4. Взех си грозде, взех си ананас, взех си ягода и или зелена ябълка, или лайм, но това не прилича на ябълка, прилича повече на лайм. И затова ще пробвам първо него. Ананас ще е за накрая, защото него съм го пробвала вече. Между другото, но да не ме опръска, стискайте палци. Това е много хубаво. Те всички имат един и същи вкус почти, но това е отделен въпрос. Забравих да кажа, ще пробвам и тези неща. Някакви рола с различни вкус. Сега кое да пробвам? Добре. Аре, гроздето. 3, 2... Но това как ще го спукам? То е огромно. 3, 2, 1. Гадно. Много гнусно. Това е отвратително. Няма вкус на нищо. Аре, ягодата и ананас ще го оставя. Не, или чакайте да помисля нещо. Хора, също забравих да кажа това, като го пробвах. Имаше вкус на това. Аз това не съм го пробвала. Буквално всичките имат един и същи вкус, просто имат много лек привкус на ябълка. Да. Стана ми прекалено гадно от това и затова тия ще ги пробвам в други видеа. Но, сега ще пробвам едно от тези. Кое да си избера, защото тук има различни видове. Или... между другото, може да има праскова, може да има капина, портокал. Не, чакайте малко. И лимон и зелена ябълка, всъщност, не портокал. Не, нямам време. Добре, хора, бързо отварям, размествам, айде това взимам, защото нямам много време, да не ми свърши епизод, разбирате. Прасковата, най-гадното чудовище. Пробвам. Това е много сладко.